Момичета, опрете се и стегнете. В противен случай потъвате до коленете. И не се правете на нещо, което не сте, защото не разбирате, че ставате по-зле. Слагаш си много грим и се мислиш за красива и велика. Ала с баба Яга сте лика прилика. Свикнали сте с на мама и тате парите от джоба. Вие сте странна особа. Успокойте се, изтоплете си боба. Когато някой ви каже в лицето колко сте зле, вие му отговаряте: ти нормален ли си, бе, момче? Пострани сте като кенефа на Централна гара. Такива като вас ги събирам в квартала на Камара. Във Фейсбук събираш 200 лайка. Толкова си грозна, че те храни собствената ти майка.